Това е втори епизод на Гръм и мълнии. Радвам се, че успяхме да ги добутаме до това. Аз и екипът ми се потрудихме изключително много. Част от него в момента е в моят гост днес. Представям ви Иван Петков, един от най-добрите ми приятели. Значи има две причини да бъда поканен в моето удивително предаване. Като сме добри приятели, мога да си кажем много неща и мога да избутаме безплатен контент за онлайн света. Иван като има много неща, които може да каже като ноу-хау, защото той е може би един от най-успелите хора, които познавам на крехката си възраст. В смисъл, нали, тук, освен че вече е затвърдено от това предаване, като предаване, в което правим четки на всички гости, е legitimately така. Ванката е хъслър, бизнесмен, даже не мога да ти дам, entrepreneur е правилната дума. Да, може би. И зад себе си има за крехката си възраст от 24 години. Вече има, сигурно имаш колко 6 бизнеса зад себе си. Еми, не съм ги борил, ама сигурно са някъде толкова. Да. Аз нямам нито един бизнес зад себе си. Зависи само, което го правиш в момента, мога да се нарече бизнес. Има opportunity, ако, нали, добре се развие. Има хъсъл. Хъсъл and bustle. Ти как би определил това, което правиш? Професията си? Какъв си професионал? Може би го нарекал opportunist. Може би, защото просто виждам някакви opportunity-те и I'm going for them, нали, но да, може би entrepreneur също пасва. Не знам. Това е, че просто правя някакви неща, харесва ми да правя неща и ми харесва да виждам резултати от тях и да надграждам. И естествено, стимула, който е може би най-голям, е fucking money. Let's get that money. Да, pay. Да. Значи, това е много интересно, защото винаги ми е бил the money и продължава да е the money, но просто в един момент, като стигнеш някакъв, да кажем, някакъв стандарт на живот, където не се притесняваш за храната си, за това къде ще живееш, за подслона си и така нататък, ти вече не го правиш само заради това. Ти продължаваш да го правиш за парите, но парите просто стават нещо като a tool to measure something. Нали? С тях межърваш това, което правиш. Е, да, просто метрик. Нали? Защото, да, но пак да, в смисъл, може би да мъни е... Така, значи ти в момента се занимаваш с около... Сигурен съм, че се занимаваш с около 10 неща едновременно, познайки те. Но какво е мейн? Защото сега това ще огледат някакви хора, които примерно, да кажем, са слушали предишния подкаст, беше с Dumbfound, която е банда. Нали? Да. Форматът е много луз и искам да поканя всякакви хора, които имат интересни истории, което е open letter to everyone. Но идеята ми е, можеш ли да дефинираш точно това, което правиш в момента? Да получи някой, който не те познава, един снапшот на daily work? Защото ванката, нали, като кажем успешен, е какво дефинира успех? Нали? Да. В смисъл, хъсъл е хъсъл, разбираме го, но... Да. Еми, то успех може да за всеки да значи различно. Нали, чисто като бизнес, това, което се занимаваме, е e-commerce. Нали, in general, като го погледнеш. В момента си партнирам с също един мой много добър приятел Ангел. Още един хъсър. Да, още един. Той е вече също е, нали, много, много му се кефа, защото е... Буквално се допълваме с него, защото той има нещата, които на мен ми липсват, аз имам нещата, които на него му липсват, и е един много добър такъв партнершип. И в момента това, което правим, е обучаваме хора, които се занимават с digital art, как да рисуват портрети, по-натам смятаме да експанем това, фигура, да пускаме книги и като цяло даваме контент и, нали, материали на хората в digital art индустрията, които искат да се развиват. Става въпрос за Ангел Ганев, който е може би... Да. След... Това е... Има арт комьюнити от хора, които рисуват, и той е в световен мащаб българин. Да, е един от най-известните, най-следваните и така нататък. Говорим за човек с колко, 700-800 хиляди фолуъра в Инстаграм. Ами да, там някъде. И още 200-300 в YouTube някъде. Да, смисъл и е... Е, са те докара. Смисъл, човек, който изглежда много земен за това, което да, е просто... Което е доказателство за тази среда, която е дигиталната, как позволява на някакви хора тук на Балканите да правят неща, които са извън скопа им. Абсолютно, живеем във време, в което всичко е възможно за всеки и смятам, че нямаш граници. Границите си ти някакво, просто майндсета ти. И някакво това може да звучи много луз, и преди като съм го слушал ми е звучало много луз, нали, it's all about the mindset и така нататък. Ама в един момент просто наистина осъзнаеш, че
на повечето хора, нали, границите им и нещата, които ги спират от това да направят това, което искат, са някакви техни limiting beliefs, които са породени от society-то, породени са просто от някакви техни insecurity и така нататък, които не им позволяват те да си експаднат потенциала. И да, за жалост... Hell yeah! Да. Еми, ти също си човек, който е, нали, тоя digital playground, който интернет е нещо, което ти си мастърна до голяма степен. В смисъл, e-commerce значи човек, който се занимава с интернет продажби. В случая, да, това, което правите с Ангата, е пак продажба, нали, да, пак има маркетинг и селзменшип и търговия, просто вие търгувате с неговия курс, който от това, което виждам, нали, защото Габи работи с вас, да. Габи, приятелката ми, е положил труд, има хора, които много, да, имаме, се учат и така. Да, имаме хора, които помагат с курса, мисля, буквално си го гледаме като на това нещо като бизнес, който наистина целиме да даваме много добри решения на къстъмърите и наистина да ги обучаваме, и гола ни е да станем най-добрите в тази индустрия с това, което правим. Еми, според мен е така, като гледам как сте се събрали, вие сте малко инги янг сте направили. Да, абсолютно, абсолютно. Ще имаме куче беглет. Мисля, ще скача, да. Готова ли си? Май се гласи още. Ще направиш и своя ексит. Тя стави да скочи. Айде. Айде, айде. Go, be free. Това е покемон. С него сте стигнали някаква симбиоза, която е, нали... Аз като човек, идващ от банда, разбирам колко е трудно да работиш с някакви други хора, да си в екип и така нататък. Ти си през годините си работил и с други хора, но от това, което си говорим до сега, може би това е твоят момент, в който си достигнал някой партньор, на който мога да разчиташ в бизнеса. Да, абсолютно, абсолютно се допълваме и като на личностно ниво, и като бизнес умения, всичко, защото той е примерно за бизнеса. Той е човек, който развива продукта, аз съм човек, който го маркетва. Всеки участва, нали, в другото нещо по някакъв начин, особено той в маркетинга участва супер много също. И наистина има, нали, този бизнес нюх, освен това, че е добър артист. Нали. И наистина това нещо става просто една така експлозия от умения и, нали, качества, които допринасят за това. И наистина се чувствам много грейтво, че си партнирам с него и че работим заедно по тия проекти. И наистина е много готино чувство, защото примерно преди аз винаги съм намирал opportunity-те и съм се чудил. То е малко такъв shiny object синдром, където ти виждаш насякъде някаква opportunity, и то затова е малко double-edged sword това нещо, защото ти, ако не стикваш към едно нещо, много трудно може да го направиш sustainable и да е long term. Constantly да работиш върху нещо е по-добре, отколкото да се вмяташ в абсолютно неща постоянно. Да. Абсолютно. И да, това с него също много помага, защото ние в момента имаме точно, в смисъл, знаем си перфектно аудиторията, на която продаваме, и просто мислиме как може да подобрим това, което им даваме, и какво още може да им даваме. Не, вече не е, нали, find, нали, някакъв продукт, който да продаваш и така нататък, което също ми е било част от експириенса преди това. И да, много е liberating това също. Вие си имате маркетингов канал, в смисъл, че неговите социални профили в Instagram и в YouTube и така нататък, това е главното нещо, което ви, което бутате, нали. Но ти всъщност, твоят елемент до сега, понеже ние работихме по друг проект с тебе, нали, продължава да се движи по някакъв начин, но си факир в Facebook рекламите, в Google реклами и така нататък. Прилагаш ли го това в Приангата? Или да, абсолютно. И там правите Facebook Ads? Да, в момента даже, нали, главният ни revenue stream идва точно от Facebook. Нали, има и органични канали, нали, YouTube, Instagram, които вкарват продажби, но в момента главно ни е Facebook рекламата, която, нали, води хората към един мастер-клас, който е безплатен. Mm-hmm. Това ни е фунията, нали? Взимаме attention на хората в социалната мрежа. Обясни на моите прости прости зрители. Да, аз не знам точно, нали, аудиторията как, нали, колко... Ама не, ти мога да дадеш... Значи Ванката е човек, който мога да даде валю на всеки. Говориме за бизнес неща. Ти за крехката си възраст си научил наистина много неща. Ще те питам след малко и точно откъде си черпиш информацията, но да. Кажи какво е фънъл, как фънълваш хора? Да, фънълваш хора, ми представи си една фуния, като отгоре е най-широка тази фуния, и отгоре имаш, нали, най-много хора.
И на теб идеята ти е тия хора да ги прекараш колко се може по-надолу в тази фуния, като на дъното на фунията, нали, вече е това те да купят нещо и така нататък. Mm-hmm. И ти имаш различен маркетинг меседж на всяко ниво на фунията. Примерно някой човек, който е тук отгоре на фунията, ти не можеш да му кажеш купи този продукт сега. Mm-hmm. Защото той, особено ако продуктът е, нали, с по-висока стойност, защото той просто още няма това доверие, не е запознат с продукта. Да го фанеш за ръчичка и да го заведеш до продукта. Да, абсолютно. И трябва да го запознаеш и с себе си, и с неговите трудности, да му покажеш, ти го разбираш, че можеш да му оправиш проблема. Пръсти си един мост, този човек е тук, иска да пресече от другата страна. От другата страна са му, нали, някакво перфектното аз, нали, нещата, които той смята, ще му донесат емоция. Нали, за него съксеса, което означава. Да. Нека тук се опитаме да продадем. Дали това с химикалката е банално, но да продадем е нещо, което е готино. Нека се опитаме да продадем чехли на един човек. Нали. Чехли. Как би го фънал да купи най-скъпите чехли в. Най-скъпите чехли. Ми зависи, верно, този човек, ако има някакви ортопедични проблеми, мога да му кажа, че, нали, тия чехли могат да му помогнат с тях и да му помогнат да живее един такъв по-цветов живот, да се върне, да почне да танцува. Което би спомогнало неговото перфектно аз в случая, да. Кажи ми първият бизнес, с който... Продавах тениски, продавах кейсове за телефони, може би кейсовете за телефони бяха, нали, някакво първия такъв по-сериозен спотлайт. Продавах кейсове за телефони колко, в САЩ. На колко години беше тогава? Ами беше 2016 година, още бях в училище, може би 18. Ние докато 17, сме хори на народен и сме правили какво ли не, Ванката е седял и е продавал в щатите кълъфи за телефони и правил биг бъкс. Да. Как се случи цялата логистика да ги... Как продаваш? Как един 12-класник примерно седи и продава неща в щатите? Да, ами с желание. Ами логистиката е... Даже нямах инвентар тогава, просто най-типичният дропшипинг модел от Китай. Купуваш този продукт от търговеца в Китай и вместо твой адрес ти пишеш адреса на клиента, който е купил продукта от тебе, и китайца вместо на тебе го изпраща директно на твоя клиент. И ти примерно си го чаржвам $30, това не ще струва, да кажем, $3, и покитваш диференса, като махнеш всичките маркетинг кости и така нататък. Това, как стигна, как откри дропшипинга в гимназията? Да, еми просто търсех... Нещо те дърпаше да направиш биткеш. Да, просто оттам започна всичко, че исках някакво да изкарам пари, да постигна нещо. Даже беше главно за изкарване на пари, просто гледах PlayStation-а, гледах му цената и знаех, че... И откакто се познаваме с теб, ти просто, в смисъл, примерно, играеме, нали, много рано в нашето приятелство, цъкахме LOL, ти цъкаше, да. Ванката беше най-доброто дъка в реалм, си Wrath of the Lich King, нали, има още в арена видеа, така нататък, ще линкнем в биото, да видите как се цепи там с дъкато. И тогава, в смисъл, тебе те банваха за казино, че си въртял в LOL, някакви такива работи. В смисъл, говорим за човек, който просто тебе те влече currency. Искаш, да, нали, от много малък. И така. Ама... Да, това го бях забрал, между другото. Ти си разказвал как сте банвали няколко пъти апило с GM-а. Трябваше да се оплаквам на GM-а и да обяснявам, че няма да ги правя пак тия неща. Ама гледай, икономиката в LOL undoubtedly ти е помогнал в живота по някакъв начин. Да, то си е някакво пак game theory. Game theory, да. Реално game theory си е, нали, става въпрос за чист гейминг. Хубаво де, ти ги продаваш и те кълъфи и тениски в щатите. И по едно време реши, че трябва да спреш да го правиш. Това и каква беше следващата стъпка в хъсъла, в 12-step хъсъл програма. Да, ами смятам, че този съксес ми дойде малко рано и тогава още не се бях открил, нали, като човек. Просто исках някакви материални неща. Какво си купи с първия big payout? Ами купих си първата кола, купих си шофьорската книжка, шофьорските курсове и си направих основен ремонт на апартамент. Като си купих, нали, всякакви вътре глупости, нали, фурни и така нататък. С силата на уеб браузъра си. Да. И естествено много сиви клетки, но главно със силата на уеб браузъра си. Да. И най-интересното беше, наскоро даже го разказах на един приятел, е, че аз като го открих, нали, този бизнес модел, аз нямах real life, нали, examples, не познах никой, който
до мен или изобщо България го прави това успешно. И ми беше много трудно, защото някакво ти си разделен. Защото... Ти си се научил сам, реално. Нямаш гид, гайд, да, и... да. Ментори и така нататък. Не, нямам. Нали, намирал съм, гледал съм абсолютно всеки един фри контент, който мога да докосна, защото просто няма пари да, нали, да инвестирам. Може би сигурно би било най-добрият начин да инвестираш някой, който да те гайдне, но не съм имал тази възможност. И е трябвало с всякакви фри ресурси да, да черпа информация, да се науча. YouTube, примерно. YouTube, да. Facebook групи, пишех на някакви хора, бях много нахален, но просто някакво... I guess it works, нали, смисъл. Не, това е... Ти за мен си едно success story, смисъл... Евалът. Смисъл, наистина, докато хората си губят времето, това е доказателство, че деня има 24 часа и ти, смисъл, решаваш какво да правиш с тях, защото в крайна сметка действието е определящо за резултатите. Нали. Като можем да говорим много, да изпаднем в разговори за лърт, етики, стойци, за ми така нататък, защото ти си доста стоичен в, да, в живота си. Сега, като идеология, също имаш какво да кажеш, но какъв беше бума с салатника? Ти продаваше салатници по едно време. О, да. Да, бях, бях започнал с един продукт, който е зарязане на, на салата. То беше за изцеждане, зарязане. То беше, аз много се изкефих. Обаче въпросът е, че ти си, както си правил това, може би има някаква дупка, не знам точно какво си правил след това, но си решил по едно време седейки, мамо стара е, сега ще направя салатник, нали? Да, да. Ще го разцепа от продажби и така нататък. Да. Ти си беше дизайнал, направил дизайн на кутията, беше си направил видео на, на, на да, салатника, как режи и така нататък. Да, ми беше, беше много интересно начинание пак. Пак има супер много детайли покрай него, ако, нали, трябва да влезаме, не знам дали ще запазим и аудиторията, но да, това, това ми беше, нали, първото по-голямо, така по-голяма инвестиция в инвентар. Трябваше да, да ти кажа да донесеш салатника, да покажа. Имаш още салатници останали? Ами, мисля, че в нас имам, но без опаковка, така че няма да да full experience. Сега беше момента да направим един free giveaway на... Няма, аз всичките ги продадох още за това. За какво става въпрос? Значи, значи има един, един лав, докато ние спим, Ванката прави пари. И това е. Не просто си каза, сега ще направя дум-дум, бам-бам, салатници и, и, да, и това. Да, и направих много така успешен пекеджинг и за тогава, за тогавашните ми умения. Запълних се много legit. Да, да, изглеждаше много добре. Нали, аз се впечатлих от крайния резултат. Напълних си целия хол в кашони, няма да забравя. Влизам в хола. Целият ми хол нямах почти прозорци, виждах само кашони. Това е първият експириенс, който ти си шипна на себе си неща от Китай. Да, да, в смисъл сериозен, сериозен обем от инвентар. Нали, преди това съм шипвал някакви малки неща, но това да беше някакво... На колко беше тогава? Вече завърши май точно. Да, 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 вече бях, вече бях завършил. Седи си, Ванката завършва 12-ти, когато си вика, защо да не си напълна хола с салатници от Китай, ватко, да, които да продавам. Това беше крейзи. Доволен ли си? Как, мисъл, реално търновъра, какъв беше със салатниците? Справи ли, ли положението? Ми изкарах пари, но не беше там, където исках да е, защото, нали, the whole plan беше да се продава това нещо в Амазон и някаква част да продавам в България. От Амазон, за жалост, така стеха обстоятелството, че ни махнаха листинга. Нали, листинга е там, където ти си продаваш продукта. Просто някакви други китайци бяха изкарали патент по някакъв начин. Ама ние не можем да се състезаваме с китайците. Ами... Те, това е смисъл. Трудно е, да. Те, си, да, те ни казаха или купуваш от нашата фабрика, или нямаш право да продаш. И ни бях свалили листинга, в който беше бяхме инвестирали, нали, и така нататък. И по-страшно е продавано ли остатъците от тия салатници в България и така нататък. Но... Но в смисъл не беше огромен съксес в този бизнес, но не беше и фейлер. Какъв е, като дропшипинг гуру, какъв е експириенсът ти с китайските сервиси? Ми, това е смисъл трики, трики тематика. Това, защото могат принципно да ти направят добре нещата, клиента си получи това, което е видял на снимката, но отнема, нали, доста trial and error. Ти лично знаеш, ти си помагал си, знаеш за какво става въпрос. Хората си купуват чанти с, нали, такъв размер. Китайците решат да им изпратят акне лепенки, нали, които са с това брутална семица, да. Да, да, смисъл. И то беше, нали, на доста голям скел се случило това. Така че има си, нали, има си pros and cons. Това, което... Защото
наистина съм поръчал някакви неща от Амазон и примерно ние в... сме казвали много пъти, нали, това, което ще поръчвате от нас, за Лукши става въпрос. Лукши е една марка, която Ванката и Мартин заедно, Мартин Павлов, да, заедно направиха и беше много успешен. В последствие онборнаха мен също да помагам, нали, с чати-чати English speaking motherfucker. И имаше маркетинг шпил, който беше, нали, не си поръчвайте същия продукт от Amazon, поръчвайте си този от нас, ние сме нашия по-качествен. Да. Съответно, аз наистина не мога да... В смисъл, като някой се сети за китайски продукт и си казва, е, това е абсолют гарбич, ама не е точно така, защото някакво 99% от нещата, които използваме в ежедневието, са направени в Китай и май зависи от място до място, от фабрика до фабрика, от склад до склад и от услуга до услуга, която те правят. В случая дропшипинга се оказа нещо, което е много доходоносно и успешно. Да, ами то ние вече малко бяхме почнали да преминаваме в не толкова дропшипинг вариант, защото имахме инвентара. Всичко, нали? Всичко е custom-based. Да, говорим за циповете, всичко беше брендирано. Да, всичко беше, много custom направено. Да, имахме лога на циповете, нали, engraved-нати. Бяхме се постарали вътре лайнинга да е, нали, на високо ниво. Просто, нали, не спестяхме от това да направим. Това е, мене това ме кефи в тебе, защото си много идейен. Са, нали, ти си здраво, че ходиш, тренираш на фитнес, но е така, на него и на, не знам, на теб или на Мартин, ли сам ли си къмъпнал, но е, сега ще продаваме, нали, отразяващи чанти. Нали, те са такива фоторефлективни. Да. Даже в България ги има, нали, някакви други чайни снокофс на това, което... О, тук е, нали, фул, да, тук е фул. И си сетил, че има ниша и engage. Да. Има много backstory, нали, как започнахме с това, но да, в смисъл, видяхме опортюнити в този продукт и реших да почна да мисля имена, защото не знам защо, но като видях този продукт си представих името, трябва да е някакво много, нали, related и някакво да звучи готино. И много, яко, много е, се гордея. Целият бранд е много як. И да, логото е много яко. Смисъл, да. Аз може би ще го линкна това, просто хората да видят ти какво си изградил. Да. И ние до такъв обем продадохме тези чанти, че аз мисля, че вече изчерпахме се едно хората, които ще ги купуват. Мисля, да, ами не сме. Нали, направихме сигурно над 1 000 000 лева в продажби, нали, in the whole... Heard it here, first folks. Да. Нали, малко да им дадем на... Малко figures. Ами да, защото реално аз не искам да те карам да кажеш никаква цифра. Да, знам. Но трябва да кажеш, за да могат да се вкарат нещата в перспектива. Да, нали, да, разбирам. Като кажем успешен човек, наистина се има предвид човек, който има някакъв успех. Да. Ами да, така е. Как реши, че ще продаваме рефлективни чанти? Еми просто видях, че това нещо се продава на българския пазар даже. И видях, че може да си свършим по-добре работата. Продукта е, има вау ефект, за social media е перфектен. Най-интересното беше, че очаквах да се купува от, нали, по-млади хора, а после се окаже, че се купува от, нали, такива хора на по-зрява възраст. Такива лелки, така да ги наречем. Да. Малко shiny, pretty. Да. Let me buy something shiny. Да, общо взето. Ама те са готини. Аз трябва да ходя до другата стая, имаме още една чанта останала тук. Да, но честно казано, в момента това, което правим с Ангел, смятам, не, че... Не, това е друга лига. Вече сме на съвсем друго ниво и е... То най-вероятно ти се чувстваш и креативно някакъв аутпут, едно, че имаш креативен. В смисъл, не че това да правиш бранд, да избираш... Помна, беше пратил една палитра, как да си направиш бранд имидж с цветове от... нали, да мачнеш цветове, да. Нали, като правиш бранд, идеята е да имаш някаква визия. Да, имаш някаква visual identity. Да, visual identity. И сега с сайта и с курса може би имаш много по-креативен аутпут. Като цяло това е доста... Да, доста научихме, нали, от гледна точка на брандинг и така нататък. Инвестирахме доста в самото лого на Doodle Warriors, направихме го... И това ще го линкнеме. Да, това е да те... За всички генгстери, които искат да рисуват яки портрети. Special discount от Ванката. Няма дискаунт. Special discount count, няма дискаунт. Да, просто... Всичко си има цена в крайна сметка. Да, не, просто това, което предлагаме, смятаме, че цената, която даваме в момента, даже е малко... Е щедра. Щедра. И да, наистина, контента, който даваме, това е... Как се запознахте с Ангата? Във фитнеса беше. Ти какво упражнение правиш? Бяхме, помня го този момент, бяхме се погледнали нещо...
Той ме помоли да го спотвам на лежанката и оттам нещо не знам как тръгна, ама просто кликнахме някакво. Я не чувствам, че малко юниверса ни... Ами то винаги е така. Смисъл, да. Аз май не вярвам в случайността по никакъв начин. Яко. И аз се научих да не вярвам така от повечето ми life experience recently, малко по-натам. Защото, нали, като погледнеш назад и то make sense. Да. Нали, някакво всички точки се свързват, но като, нали, гледаш напред, може би се струва малко наясно и така нататък. Но ако вярваш, че нещата ще се случат, те ще се случат, нали. И ако си постоянен в това, което искаш да постигнеш. Абсолютно. Как е офиса? Ти сега наскоро, вече може би е минало почти година от тогава, но се измести в офис, да бачкаш така? Офиса по-скоро ни беше като warehouse, защото продаваме и мърч. Да. Имаме свитчери, книги. Link в биото. Книгите много се продават. И те просто ги ползваме за като... Е, това с книгата. Я ми разкажи за книгата. Това е... Мисля, реално мене много ме изкефи. Чисто визуално. Да, книгата се получи много жестоко. Какъв е твой инпут за нея? Целият бизнес. Това, в смисъл, много, много неща са покрай това. Но контента, кой се държа книгата, са рисунки на Ангата. Ние трябваше да намерим някой, който да ги направи в book-like формат, трябваше да дизайнаме корицата, трябваше да билднаме... Да намерите печатница, най-вероятно. Да, печатница трябваше да намериме, да договориме цена, трябваше да дигнаме сайт, който... Което всичко са неща, които ти не си правил реално. В процес на... Ами правил съм по малко по-различен начин, нали, всичко е... Нали, всичко е... Смисъл, говорим за печата на книга, създаването на... Ами да, но винаги има някакви общи неща, които поне с, нали, manufacturing частта, смятам, че съм имал експириенс и не съм се чувствал някакво некомпетентен за това. Но си представям, че ако някой артист тръгне да си посел в публичва книга, нали, би се стресирал много, защото... Би се бамбузал много малко. Да, да, да. Какъв е, като се събудиш, какъв е daily рутина ти? Това е важно, да. Защото ти си човек, който е successful и това са key to success. Малките неща, нали, рутината, чил, примерно, въпреки всичките неща, които е правил, е гледал всеки ден да по определено време да си вкарва от рутината в живота, нали? Защото това го е задържало към... Да, абсолютно. Ами аз преди бях доста хаотичен човек. Нямах рутина, лягах си супер късно, но благодаря на Ангата, понеже той е на него целия му ден е под минута. Аз не вярвам, че това за мен може би ще е най-доброто и най-оптималното решение. Но успях да се вкарам в един такъв скеджул, който наистина усещам, че в момента не мога да функционирам без него. И, нали, бих окоръжил всеки да се опита да си го вкара малко в живота, защото, нали, ще обясня, нали, малко как ми протича, но искам малко да дам, нали, моите виждания за това с скеджула. Че примерно повечето хора смятат, че ако си кажа, трябва да ставам в еди колко си, да си лягам в еди колко си, може би ще се почувстват сякаш им отнемаш от свободата и сякаш ги слагаш в затвор. Но и аз това си умислях, но всъщност като започнеш лека по лека да го имплементираш в този скеджул, ти усещаш, че всъщност имаш повече freedom и се чувстваш, защото знаеш някакво от сега до сега какво правиш и можеш да си по-функционален, да си по-продуктивен и така нататък. Иначе като скеджул имам половината ми част от деня в скеджул, нали, по-сериозен. През другото време, нали, работя, но нещата, които работя, са, може да варира доста. Ставам в 7 часа. Флексибъл си в задачите си, да. Да, защото просто винаги нещо се случва да говоря. То не е едно и също. Да. Просто нямам някакъв repetitive work, нали, освен Facebook рекламите. Колко ставаш? Дали раното ставане е the key to success? Ами ставам в 7, не знам колко е рано, защото гледам някакви 5 AM challenge. Да, само скалата и Кевин Харт стават в 5 часа. Да, смисъл... they wanna be bad motherfuckers, нали? И лягат в 3, примерно. Тук що тренирали? Ами да, не знам как, не знам дали мога функционирам така, но стана 7 часа, 7:30, 7:40 гледам да съм в залата, сега тренирам абсолютно всеки ден. След това се прибирам, закусвам, къпя се и чета и сядам да работя общо взето. Коя е последната книга, която прочета? Ами, мисля, че беше Atomic Habits. Наистина много добра книга пак за навиците, може би също е доста, доста приложима. В момента чета Principles на Ray Dalio. Той е един от най-големите хедж фънд менеджери, поне е бил сега, вече не е CEO, доколкото знам.
И тая книга, в тая книга той си лейва даун принципите, които са му помогнали да менеджва над хиляди хора в това нещо. И то супер съксесвали. И все едно ти дава някакво геймплан за всяко едно нещо, което се случва в бизнеса, как може ухенуш и в живота като цяло. И смятам, че тая книга ми е, нали, супер приложима. Като цяло чета книги, които са applicable за мене. Които ти експандват мозъка. Като цяло четеш, което Да, чета, слушам книги. Нали, смятам, че това е много, също много важна част от, нали, развитието. Много хора го пренебрегват. Това, което ме изнерви. Аз също се опитвам и напоследък почнах и аз така да си разграфявам. Ставам, еди, колко си правя, еди, какво си. Нали, не с точността, която ти каза, че ангата всичко му е помината, но... Да, ангата е животно в това. Опитвам се да намеря време и понеже много неща се опитвам да направя наведнъж и не ми стига време да чета достатъчно и си пиша всеки ден на read, нали, и си го прехвърлям като задача за другия ден. Да. И това ме изнервя до ента степен, просто защото е нещо много важно за развитието ти като човек. Нали. Малко е някакво lame ass, да кажеш, малко nerdy ass shit, но въпросът е, че не е точно така. Нали? В смисъл, това е mind expanding, universe expanding, нещо, което е фундаментално. Да. Си в случая четеш бизнес литература и не само. Да. И self improvement. И аз съм много обикан self-improvement. Да. И spiritual литература и така нататък. Но това е страхотно. Значи, ставане рано, четене и поемане на нова информация... Това е за дейли рутината. Фитнеса. Значи, да. Mind, body, spirit е ситуацията. Да, да. Ами трябва да постигнеш един баланс в всеки един аспект, за да се чувстваш, нали, най-функционален и най... Значи, това е пътя към успеха. Следователно е просто да не си губиш времето с глупости. Какво е най-тъпото нещо, което си губиш времето? Какво е твоето чийт хобби? Ми влизам в Инстаграм, гледам някакъв контент. Нали? Типичните за 21 век. Ние с тебе се си говориме, като се видиме как ще изхвърляме социал медиа, да, как няма да ползваме социал медиа. Еми, трудно е. Мозъкът ти много лесно може да ти върти някакви неща, че ти полезни всъщност не са ти. Нали, това си е някаква борба, която си трябва да си водиш. Нали. И смятам, че е нормално. Стига да си aware за това и да се опитваш да го оправиш, защото става проблем, когато ти mindlessly сколваш и дори не се чекваш, че ти си даваш attention на нещо, което в повечето случаи може би ти филва само някакви комплекси и така нататък. Като цяло ние не сме наясно още как влияят всичките тези неща на мозъка. Мозъка е гъвкав, поемане на информация нон-стоп, константно, някакви нови неща. Най-вероятно, нали се сещаш, правиме си някакъв джаз, който не е... Да, много зависи и какъв контент следваш също. То, нали, доста variables има в това. Но аз смятам, че за повечето хора е малко, нали, damaging начина, по който го ползват. Абсолютно съгласен съм, да. Колко ти е бенефит, да има? Не мога да филтрираш много това, което гледаш и получаваш ненужна информация. Малко съм на мнението, че мозъка дейли има някакъв бюджет информационен, който мога да разпръсне. Просто вниманието ти попада на някакъв неща. Да, чисто и времето също. Да, еми, не мога да избягам от капана на социалните мрежи, но все пак можем поне да го модерейтваме по някакъв начин, което е... Да, в момента също това нещо ще се озове в... Това нещо е там, да. Това е контент за интернет. Ама аз това казвам от много време и с No Signal на Simae албума, дето го пуснахме миналата година. Целият наратив е, че хубаво, нека ползваме интернет и така нататък, ама нека го ползваме с някаква хигиена на ползване. Нали? Mm-hmm. Да не се губиме в някакви неща, които са адиктив, защото то само по себе си е addiction, както видеоигрите и както и какво ли не. Тоест идеята е, че ако няма модерация, няма да key to success. Да, ами ще усетиш някакви, нали, дори да не си много амбициозен, пак ще усетиш някакви backlashes от някъде, ако прекаляваш това. Ти не пиеш и не пушиш, нали? Moderate. Нали, не пуша цигари. Цигари не пушиш. Да, понякога пиеш. Понякога, да. Рядко се случва. Абе, според мен сега си щедър. В смисъл, рядко е. Ванката не е такъв човек. Да, къде ти има на море, примерно се случва. Къде ходихте на море? Бяхме в Созопол. Там е фраш. Фраш беше, да. Знаеш, какво ме бъгваме? Но, не, сега... Казваме си чайник и си влизам после в Фейсбук и гледам реклами за чайници. Да, да, да. Колко истина има според... Дали има някакъв... Мисля, че има... Като маркетинг и комърс. Да.
Да, ами мисля, че има някакъв voice recognition, колкото и да не са upfront с това. Ти реално се съгласяваш на всичко. Сега, въпреки че iOS като операционна система доста така нърфнаха цялата Facebook Ads и като цяло digital marketing, ниша paid advertising средите, защото просто дават на къстъмър един такъв upfront message, искаш ли да те тракват или не, и повече цъкат не, което много наранява. Те нали направиха бив с Facebook, реално? Да, и да, така е, Apple и Facebook си имат бив, и аз знам, че всъщност в центъра на това нещо стои, че Apple държа всичките девайси, което за тях е изключително голям leverage, те след време да си пушнат тяхната paid платформа, която вече я има. Apple предлагат, нали, search платформа, която не съм ресършал много, но видях, че вече има някаква нещо като closed beta или нещо такова. Search платформа имаш предвид като Google или социална платформа, като да, примерно, Facebook? Да, примерно повечето Apple юзери си представям, че аз съм Android за все още, си представям, че... Защото е смарт. Да, смартфон. Представям се, че повечето хора използват Safari, нали? И си смятам, че в един момент ще те форсам да ползваш Safari и ще ти кажат, ето, сърчвай си, но ще дадат яко реклами. Защото е сейф. Ние пазим твоето прайма си и също така нека адвертайзерите плащат на нас. Да, те просто искат, да, нали, big data е там, където са парите, и те просто имат този огромен леверидж с това, че девайсите са техни. Кой ти е любимия богат човек? Това е добър въпрос. Това е, че аз не знам дали имам любим богат човек, но гледам... То е малко е гадно това изречение. Кой ти е любимия богат човек? Да. Ама реално трябва да има хора, които да те изпарват по някакъв начин, защото примерно и Безос и Мъск имат някакви неща, някакви скелети в тяхния гардероб, които са, нали се сещаш, имат лоши черти, нали, и така. Да, така. Но трябва да има някой, който да е... Ами нямам, честно казано, много хора могат да се учиш, много хора гледам. И... Добре, значи, нека го поставим по различен начин, защото парите не е задължително значит успех. Кой ти е любимия успешен човек? Любимия успешен човек? Аз много харесвам Скалата. Скалата е готин, да, изглежда... Back to 5 AM challenge. Да, просто да. Това ме кефи много. Не знам, не мога да го култивирам и синтезирам в себе си. То е... Но да. Става въпрос, че тоя work ethic, който притежава, е брутален. Да, изглежда много, много хъмбъл, нали, въпреки целия му съксес и така нататък. Но точно скоро си говорихме, че някакво... Той пак продава някакво водка, нали, смисъл, там Терамана и така нататък. Това му е... Текила. Текила ли е, да, не ги разбирам. И което, нали, малко пак виждаш някаква... Нали, някакво... Нещо, което не му мачва много на меседжа, нали, цялото това нещо. Да, 5 AM workout. Да, 5 AM workout и цъкаш една Терамана. Един шот текила. Да. Така че не се сещам за... Поне в момента не мога да сета за някой, който look up from to. Дрейк ми харесва като изпълнител и някакво като hustle mentality. Но... Той май е доста успешен. В смисъл... Да. Ghost Riders, Writers, Sites, така нататък, той е started from the bottom, now we're here. Да, нали? Абсолютно, това му е сторито и може success би това story. Ме, да, това ме инспирира в него. Нали? Сега, това, че стои зад него един огромен тим. Ето е, в тази индустрия е май някакво... Няма как. Да, не? Да. Те са продукт, както вие с Англията. Mm-hmm. Правите някакви неща и... Абсолютно. Намирате лицето, начин да... Те са лицето да. На продукта, на общо. Дрейк и печага. Аз просто съм някакъв хипстър и се правя, че не слушам Дрейк, но и аз си пускам Дрейк. Да. Kiki, do you love me? Дрейк да тайпа N-word, който си отваря чипса с ножица. Той е странен тип като цяло, ама да. Нали всички сме странни. Сега, какво се прави? Как е фитнес? Бълкъпваш ли? Фитнеса, нямам тази мотивация, която имах преди да... Имаш и гол сега някакъв? Ами... Body type. Харесва ми в момента да си чиста мазнините и някакво да ставам shredded. Някакво да си ревювам, нали, това, за което се трудиш, защото преди някакво иска да стана бълкнат. Някакви... Роди Колман тайп бит. Чак така не, ама имах някакви такива виждания, които дори не бяха релевантни с това, нали, което мога да се постигна натурално.
Еми да, той има някаква генетика, която не мога да... И генетика, да, също играе голяма роля. В момента фитнесът ми е част от рутина, чувствам се добре, някакъв physical exercise. В момента съм на един челлендж, между другото, 75 hard. Много е интересен. Включва това да пиеш по 4 литра вода на ден, което ме ми беше трудност. Сега чрез него успявам да си изграда този навик с водата. 4 литра. Съм много. Да, и много пикаеш. Леле. Много, много, много ходиш в момента. Искам... Напълва ли те? Не, спокоен съм. Не, няма проблем. Да, тук седнал се менеджер. Моята продукция е много хай-топ. Въпреки, че днес сме вкъщи, просто имаме технически апгрейди се случват в гръм от вода трейдмарк. Но ще продължим нататък. Да. Е така. Да, също имаш този челлендж. Два воркаута, като един е задължително трябва да е аутдорс. Освен, че пиеш вода и тренираш. Да, имаш два воркаута. Изгуби ме. 45 минути. Ми много е готин този челлендж. Много сериозно съм го взел. Не трябва да ядеш никакъв чит фуд в продължение на 75 дни. Нито алкохол. И утре съм на рожден ден, така че е много интересен челлендж. Няма да питам. Няма да пиеш, бе. Няма да пия и торта няма да е. Ще си high on life. High on life, абсолютно. Straight edge. Аз съм straight edge вече. Официално. Има си чар. Абе, просто вече толкова удъртяхме, че много лошо ми стана на другия ден. Освен други причини, сега няма да влизаме в да задълбаваме и така. Ти си женен мъж са. Да, увързан съм, олегнал съм, мрази ме да дишам, някакви такива работи. Това си допринеси про мен. Бобчето, виждал ли си оскоро? Да, виждахме се наскоро. Living the life. Той малко в момента му се партива като че ли. Аха. Малко това го дръпа. Да. Той ден те е пропил той. Ами с негова помощ, да. Така, така се. Трябва да сте внимателни. Да. И с пенчето като се време и става. Не... Всичко в moderation. Всичко в moderation. Ами шаут аут Бобчето, пенчето, лъчето и той. Да, лъчето и той ще гледа, сигурно съм. Янгата го шаут аут. Той вече беше споменат около 13 000 пъти. Да. Да, ти си пак ти пич. Ще те каниме пак. Ще дойдеш пак в моето... Се радвам, хареса ми... Продукцията, нивото на... Всичко, да. На енерджи и така. Абсолютно. Смяташ ли, че човек трябва да има диплома за висше образование, за да е успешен в живота? Твърдо не. Нискоби, зависи какво искаш да... какво искаш да си успешен. Вярвам, че ти трябва тази диплома, ако искаш да се занимаваш с професии като медицински професии, нали, ако искаш да си лекар, хирург, ако искаш да си инженер, ако искаш да си архитект, ако искаш да си занимаваш с право, нали, по някаква форма, тогава това нещо ти е нужно, защото ти трябва да... В смисъл, това са неща, които нали, няма компромис. Там и ти трябва да си човека, с който работиш, трябва да е сигурен, че ти имаш си квалифициран да го направиш това. Но outside of these, смятам, че цялата тая информация, която имаш на един клик разстояние, можеш да я вземеш и да я приложиш по начин, по който нали, на тебе ще даде удоволствие и ще даде възможност за кариерно, финансово развитие и така нататък. Нещо, което аз съм направил. Аз не съм имал... Започнах университет, просто защото нашите искаха да... Нали, да... Това е нормалният житейски път, да. Да. Да изплювате системата и трябва да бъдеш веднага вкаран в друга система, за да си нормален човек. Което аз не съм съгласен с това. Абсолютно. Въпреки, че поехме по различни пътища, нали, аз реших академично да се развия, но мисля, че ти го постави много добре. Това е за хората, които смятат, че ще вземат една диплома и че след това всичко е nice and dandy, май въобще не е така смисъл. Става въпрос за личностно развитие и за много-много бачкане и за... Абсолютно. Ти дори имаш тази диплома, това не ти е достатъчно. Мисля, тази диплома имат още стотици хора. Ти ако искаш да контрибютнеш нали, към комьюнитито на bigger level и по-качествено, ти също така трябва да правиш това, което трябва да правиш, да ресърчваш, да си да задълбаеш. Да поемаш информация. Нали? Да поемаш информация, да имаш желанието да я приложиш, да имаш желанието да се подобриш. Смятам, че тези хора нали, са тези, които успяват да станат експерти наистина в това, което правят. Защото просто иначе ще работиш на работа, която няма нищо лошо в това. Стига нали, тебе да те
да те задоволява, но тъй като, нали, говорим за прогрес и за развитие, смятам, че е важно да го ноутнем това, че наистина, за да го постигнеш, трябва да се разцепваш. То пак е новост на 21 век, това, че ти, примерно, отиваш някъде в някаква институция и някой идва и ти налива с фуния информация в главата, която ти няма да мога да усвоиш, ако не си на 100%, ако не, мисъл, евала на всички, които искат да постигнат нещо, отиват някъде и знаят, че ще го научат както трябва. Да, това е вашия път, както ти спомена, доктори, инженери, да, и така нататък, ясно специализирани хора, разбираемо, но хора, които искат да учат маркетинг, някакви такива много по-общи специалности, international relationship и така нататък, интернета е толкова пълен с информация. Да, че... и още нещо, трябва да може да използвате някакъв leverage. Защото ако започваш от нулата и ти нямаш уменията и така нататък, дори нямаш парите, примерно, да инвестираш в някой ментор, трябва да помислиш как можеш ти да се възползваш от това, което имаш at the moment, и примерно един много добър начин да го направиш е примерно да станеш, нали, апрентис на някой, който е там, където ти искаш да си. По този начин ти ще можеш да вземеш value, най-вероятно for free, ще заплатиш с времето си, но това ще се отплати във времето многократно. Ако ти наистина имаш амбицията да се развиеш, този човек съм сигурен, че ще повече склонен ти помогне, ти ще му помагаш и на него, и така ще изградиш, нали, един скилсет, който ще ти помогне да стигнеш там, където искаш да стигнеш. Добре, с Ангата правите мастер-клас и курс по рисуване. Ти мислил ли си да направиш мастер-клас по fucking the life coaching, шмалко? Ванката в life coaching environment. Не, аз не смятам, смисъл, знам, че има умения, но не усещам. Просто, може би малко съм, понеже съм, нали, много надълбок в тази ниша и виждам как повечето хора просто искат да пушнат и да прорът нещо без много да се интересуват какво се случва от другата страна. И аз имам просто такива изисквания към себе си и към това, което искам да направя, че просто знам, че няма как да го джъгълна on the side и трябва да избереш нещо, което да правиш и да се фокусираш над него. Иначе смятам, че мога много да допринеса за бизнес и за диджитал маркетинг и така нататък, но не смятам, че това е моя път, поне at this point of time. Да. Тоест, не изключваш възможността за една книга, примерно, да напишеш по въпроса или да запишем в студиото една аудиокнига, narrated by Ванчето за... Ами, не знам, по-скоро на този етап не. Аз знаеш какво смятам? Че това е ценен ноу-хау, който трябва да бъде споделен. В смисъл, успехът трябва да бъде разпределен, информацията за как се достига. Успехът трябва да... И затова те разпитвам така, не с идеята да те селнеме, защото ти не се продаваш. Да. Ти не си продукт. Ти си човек, който е житейски успешен, нали, за възрастта си. Идеята ми е, че това по някакъв начин трябва да бъде пакетирано и да бъде... Да, абсолютно. Това ми беше един от големите лайлове, нали, да го направим и това. Защото в един момент усещаш, че някакво трябва да мога да гивнеш бек от целият този експириенс, който си натрупал, и нали, да се надяваш някой да му е полезен. И просто get it out there. Тук направих ни по едно чайче, малко антракт, нали, да се сгреем. Казват, че човешкото тяло било по-будно, като било топло. Гледах един как обясня. Колкото по-топло ти е тялото, толкова по-буден си. Затова през нощта е хубаво да се забиваме, защото много изтиваме, пада ни body temperature. Има, ой, като си ден, действаш, се движиш. Мога да се събудиш. Don't wake up. Да, ако живееш в България, мога да не се събудиш всеки ден. И така. Сега си мислех, че... Много черногледо мислиме в нашата държава. Младите хора са много тъжни, бягат, политиката е скапана, живота е труден, но ето, че има някакви начини да си успешен. В смисъл, ти, как винаги сме си говорили, никога не си казал, сега ще напусна държавата или ще отида някъде другаде. Да, ами имах такива виждания за когато, нали, преди да завърша училище, понеже, нали, бях решил, ще пробвам университет и си бях казал, понека ще го пробвам, може би ще е по-обре да е някъде в чужбина, защото, нали, някакъв такъв преджедис, че там ще е по-обре образованието и така нататък. Сега не мога да кажа, не съм... не смятам и да записвам и така нататък, но
Да, вярвам, че държавата не ти е, не те лимитира, стига да не си в някаква държава там, примерно като в Афганистан и така нататък. Там вече стават някакви... Стига да не дойдат талибаните. Талибаните, да. Там, това било контравършал тема, аз още не, много гадно. Те там ги изтрепват. Да, не съм запознат много, просто видях как някакви хора тичат да хванат някакъв боен самолет и да падат от него и така. Те са симпатизатори на американската сила там, която е била, американския governance, който е бил, и следователно са като дойдат талибаните и идват талибаните, пристигат цак-цак-цак-цак и искат да ги... да се отърват от тях по средством убийствени методи и така нататък. Абе, много кофти. Важното е, че ние живеем в дипломатическа държава, в капиталистически рай и така нататък. Ти най-вероятно си окей с капитализма като политическа структура. Да, като цяло. Ще фитвам добре в него. Но да, представям си, че има и доста, доста негативи покрай него. Нали? Чисто за това поне, което ми хрумва първо, чисто като някакво за природата и за всичко. Е, да. Е, факта, че се раждаш богат и умираш богат в много от случаите, зависи. Има някакво проучване, че всяка трета генерация, която е богата, прохачва парите на семейството. Тоест, ако дядо ти е бил мега богат и баща ти е богат и ти си, нали, третия, само че ще ги отдумкаш всички. Да, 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 чувал съм това. Да, така че може би от сега е момента да напишеш open letter to the third generation. Да, трета, до внука си да внимава какво прави. Мислил ли си за семейство и за... Малко ми е далечно, така си го представям поне, но, но смятам, че ще е част от живота ми. Не смятам, че... Не си против децата. Примерно, не, защото случай, когато сме си говорили, shout out to Lucci Gang, той е някакъв... Не. Да, аз мисля, че се шегува. Аз мисля, че той ще е супер добър баща. Аз мисля. Просто мимва. Той просто иска да мимва. Не, въобще си го представям, че мога да е много добър, много добър парент, нали? Падал ли си до сега на такива меркантилни момичета, които да искат да изцокат от тебе? Ами, не, мисля, че успявам да ги филтрирам. Те са да... Ами то, да, има достатъчно ред флакс. Примерно, да, ако имаш добра социална структура и си заобиколен от копти хора, е много... готини хора, много по-лесно да забележиш коптите хора. Абсолютно, абсолютно. Има, нали, доста. И съм доста уер за такива неща. И съм като цяло, нали, привържик на така на Red Pill Community-то. И вярвам, че... Неко си базиран, така да го разбирам. Да, имам. Малко терминология. Millennial terminology е ситуация. Еми, така е. Не, то просто... всякакви... И хората имат различни голове и примерно аз сега все още не съм стигнал до това дредже да си кажа, е, сега гола за мен е white picket fence, къща, куче, кола и така нататък, нали? Да. Nuclear family идеала, но малко по малко може би трябва да почнем да го мислим и това. Защото не искаш да станеш на 40 примерно и изведнъж бум. Да. Еми аз вярвам, че relationship-а е... Примерно в бизнеса, това, което правиме с Ангата, до някъде си е като мереч. И виждам колко ти помага да се развиеш, защото просто ако имаш наистина комуникация с другия човек и успявате да си свалите егото така, че да комуникирате наистина така, че нещата да не са... нали, заволирани от някакви лоши мисли и така нататък. И да са пречупени през някакви... Абе, честни сте един с друг, това исках да кажеш. Да, да. То май в бизнеса имаш два варианта. Или си супер честен, или ги правиш чменти капели с работата. Да, просто за партнершипа виждам колко... Идеята ми иска да кажа, че супер много ти допринася и за личностното развитие. И ти помага някакво да откриеш някакви твои слаби черти и да се самоопознаеш още повече. И си представям, че relationship-а ще е действително even higher level, maybe, защото някакво буквално си dedicate-ваш the whole living to someone. И смятам, че това нещо и с децата. Тоест, сега разбират нашите зрители, че ти си един изгубен романтик. Вачето е изгубен романтик. Така малко те прекъснах, но се сетих, че нещо, което може би е интересно да те питам... има ли някой в
в професионален аспект, който те прецаква. В смисъл е така да си работил с някого и да си преживял все едно кофти бизнес отношение, някой да те прецаква, да ти е взел нещо, да те ощетил по някакъв начин. Защото и това е learning experience. Не, имал съм хора, които са ме летвали даун, но, но не са... Но никой не ме мисля, не ми е правил толкова лошо нещо или нещо. Това е хубаво. Да. И същевременно май житейски все някога някой ще прецака някъде. Абсолютно е възможно. Да. Аз съм отворен. Това е малко такова черногледо. Все някога някой дебена те прецака от някой ъгъл, ама в крайна сметка ако не си бил прецакан от някой в някакъв момент от живота си, си нали късметлия, защото това е някакво... Това е като да се научиш да караш колело. Се, някога да. Трябва да... Еми, това става в някакъв момент, в който разчиташ на някой друг много. Като си codependent много. Да, да. И аз, нали, то е пак е нож две острията, че не ми се налагало, нали, почна, че аз съм си ги правил сам и не е имало просто environment, в който някой наистина толкова много да ме скамне, нали. Случвало се някакви, примерно това с китайците, които сме работили, са... Не са си вършили, нали, казали си, че са направили нещо, не са го направили. Така че може би, ако това го бориме, да, но някакви такива, нали, life-changing fuck-ups, нали, някой да ме е прецакал, не са. Това е много. Да. Много тежко. Абе, всеки човек е урок, в крайна сметка, и всеки човек е позитивен експириенс, аз така го виждам. Нали? Сега... Да. А и ти не си като мен, аз съм по-черноглед, ти си малко по-позитив вайбс, radiate positivity, може би дори някой да направи някаква грешка около тебе и така нататък, не би го извъртял по този начин, не би го не мисля, да. Осъдил. Да, точно това и почна да осъзнавам все повече и повече, че реално тия трудности са нещата, които ти помагат да се развиваш и един приятел ми беше пращал някакви видеа и така нататък, които просто някакво го затвърдиха това. Нали, някакво the highest level или personal development и така нататък. Някакво да ти да търсиш тия моменти, в които се чувстваш некомфортно, нали? Това малко като с комфортна зона, но наистина, примерно, някакви трудности. Ти наистина да ги търсиш тия трудности активно и стигнеш ли тоя левел, ти от тях растеш и не се чувстваш някакво ей, сега това тъпо нещо стана тук. Ти си грейтфул, че това се е случило, нали? Това е стоицизъм, пак. Малко стоицизъм, точно, да. Да. Обичай съдбата. Да. Въпреки всичко, еми... Нямаме много избор, аз също го виждам по този начин. Всеки има трудности, нали, можеш да станеш виктим или можеш някакво да станеш грейтфул за тях, ще ти помага да се развиеш и да ги такълнеш. Но винаги ще имаш някакви трудности, където и да си. Няма човек, на който да не го спреш по улицата и да му кажеш, знам за проблемите ти, той да не ти каже нали, кой или откъде е смисъл. Винаги някой има, всеки има проблем някакъв. В какъв ти аспект да е. Имаш ли нещо, което би казал на някой, който е млад сега и тъпърва не знае какво се случва, не се ориентира какво иска да прави, още е в някаква институция, училище, университет и така нататък. За да излезе от тази черупка, имаш ли някакъв съвет, който да... Може би... Моето е много различен кейс. Ти си юник гай, да. Да, просто бил съм от бедно семейство, не съм имал някакви неща, това ме е мотивирало аз да искам нещо, което само по себе си ме е накарало да се запитам как мога да го постигна това, как мога да го получа и да, нали, да стигна до тия решения. Може би наистина хората да помислят какво точно искат и да успеят да го брейкнат даун практически, с едно да го ревърс инженерна. Стъпка по стъпка да го визуализират. Да, примерно си кажеш, аз искам да съм, да кажем, актьор. Какво е нужно да станеш актьор? Аз мога ли в сегашното ми положение да стана актьор? Откъде трябва да започна? С какви хора трябва да се запознавам, в какви среди трябва да съм, каква литература трябва да изчита, кои филми трябва да гледам, за да стана актьор, какво се изисква, за да си добър актьор. Да, наистина просто да помислиш къде искаш да си примерно след 10 години и да наистина да го ревърс енжинирнеш това, стъпка по стъпка, какво е нужно, как трябва да живееш, за да можеш да го постигнеш. И да се влюбиш в този процес, защото ако не изпитваш удоволствие, ще ти е много трудно и мисля, че е дори малко невъзможно. Да, то даже много хора казват, че пътя е експириенса, не е самата дестинация. Да. Точно ти казвайки в това да се влюбиш в процеса на
това да се превърнеш от една какавида в една пеперуда, може би самата метаморфоза е ценното нещо. В абсолютно. Това е нещо, което ти изгражда и като човек и ти дава, нали, всички блага и така нататък. Но нещата трябва да станат взаимно, нали? Мисъл, някой, ако е богат и просто му е било дадено, има огромна разлика от това, когато някой се е потрудил, за да го получи. Поне така си представям, нали? От малкото акаунтри, които съм имал, съм виждал драстична разлика. Ами това е някакъв архетип на човек, който е до някаква степен разглезан от това, което има и, да, нали, принца в придвора, който няма кураж, няма силост, няма житейски опит, не мога да отида в битка. Разбираемо. Да. За съжаление, живеем в някаква ера на комфорт и на това хората да са мързеливи в ежедневието си. Аз честно казвам, осъзнавам за себе си, че съм малко... Сега няма да казвам една думичка, защото тя вече е обидна, но че съм малко бавен в развитието си, но е хубаво по-късно, отколкото никога, нали? Да знаеш, че не си the shit, не си най-готиното нещо, не си завършена картина, всичко сме work in progress и е важно да се развиваме постепенно и да търсиме някакви неща. Дали е, както при случая, аз съм голям любител на self-help книги, на self-improvement и така нататък. И това не е било винаги така. Нали? Имал съм момент, в който съм бил по-несигурен в това, което искам да бъда. Може би яснотата е нещо, което ни... Това ще я ти кажа, че ти, ако се чувстваш загубен по някакъв начин, това много предопределя ти как ще си на daily basis. Защото ако ти нямаш clear direction, това автоматично те кара да прокрастинейтваш. В смисъл, ти не знаеш какво трябва да направиш. Оттам става един такъв негатив спирал, нали, аз какво правя в момента, това правилното ли е, не трябва ли да правя това или не това. Просто трябва да наистина да си брекнеш down това, което искаш да постигнеш и наистина практично да видиш как можеш да го постигнеш. Другото, което е the fear of failure. Mm-hmm. Това е ти да не си вярваш. Това също... И самосаботаж в случая. Самосаботаж, който, нали, се проявява първоначално като procrastination, защото ти просто те е страх да се провалиш и не тейкваш екшена. И много хора чакат да изпитат някаква емоция преди да се случи нещо, за да може да ги мотивира, но те всъщност просто... Искат наградата веднага. Да, те просто трябва да текнат екшена и, нали, да видят какво ще се случи, защото емоцията ще дойде след екшена, тя няма да дойде преди да текнеш то екшен. За обобщение, така както го виждам аз, това, което изговорихме, това са визия, действие и търпение. Три добродетели, които в случая биха избрали човек, който не знае на къде отива в живота си. Абсолютно. Мисля, че тези трите са ключови. Major keys.